Село Смиловци, центара на Забрдието, в полите на Видлич и покрај прекрасното Одоровско-Смиловско поле. Само на 11 км од Цариброд. Има достатъчно исторически документи, които доказват, че селото е съществувало и преди турско. Но приказката за селото и особения характер и генетичния хумор на смиловчани ще ви разкажем някой друг път. Нашия екип е тук по друг повод. Тръгваме към едно за смиловчани емблематично място – някогашните смиловски градини. Снимките, които гледате, са само една малка част от някогашните срещи на селата в Царибродско. Тази манифестация във втората половина и все до края на 80-те години на миналия век предизвикваше голям интерес. Както за зрителите, така и за участниците. С разпадането на бившата държава, но и с опустяването на селата, изчезват и срещите на селата. Но, как казват старите хора, къде е текла вода, ще тече отново. И ето, на 23 октомври в село Смиловци, в Смиловските градини, Михольските срещи на селата. Община Цариброд кандидатства в Министерството на грижите за селото за проект за отпускане на средства за организиране на манифестацията Михольски срещи на селата. В манифестацията участват 961 село от цяла Сърбия. Свободно можем да кажем, че духа на някогашните срещи на селата оживя макар за един ден. Смиловци, мой роден край, во тебе сум роден, за тебе пеям. Смиловци, мой роден край, јас те сакам, за тебе пеям. Смиловци, мой роден край, јас те сакам, за тебе пеам. Каже, кво се убаво и ступанчи од једење, направо га шопа се отвори зев и почне с пиење. Ако не води сметку, че прекардаши, та може да се напие, може да се алкохолизира,
да се намаа, натепа, намлати, наврља, насвитка, наплеска, насуче, насвири, да се наскубе, да се намува, да се насова, да се нагласи, да се начука, да се надрнда, да се наврнда, да се нацвти и на музика, може се надзънча, може се нацврца, насурил се, нагълта се, да се откове, накове, оластри, отдъпне, отчине, обесвести, унереди, упарди, усвини, налюля, може се изкоколи, да се утамани и намерише. От началото до краja събитието бе съпроводено с богата културна и музикална програма. А освен оркестъра на Центъра за култура, през цялото време публиката забавляваше и оркестър за Бърдие. Мила Костов с удоволствие представи своя екип, който от години се изявява и ветно къщата при Перчо. Банда за Бърдие, 6-члани оркестър, стар 360 година. Došli smo na ideju da vratimo malo sjećanje na čuveni orkestar Smilovske bande, Smilovskog orkestra. Pokušavamo to unazad 3 do 4 godine. Mislim da smo postigli određene rezultate i uspehe. Počeli su ljudi da vide, da čuju to i počeli su da traže to. To je autentična muzika ovog kraja. Mislim da ćemo još malo pospešiti naš repertoar, pojačati, proširiti, tražiti malo mlade ljude da možemo nekog mlađeg da zainteresujemo, da malo mislimo da imamo još jednog člana koji je tu prisutan i tome se radujemo da bar za godinu, dve malo bar podmladimo orkestar. Gde se okupljate, gde vežbate? Pa uglavnom kod gospodina Petra Bekova, kod gazda Perče smo tu, vežbamo. Sad malo je korona pomela neke naše planove, inače svoje vreme za pre godinu dana smo bili stalno angažovani u Pančevoj kafani svake subote, svakog vikenda. Idemo tako povremeno, ali korona чини своje. Най-важното е, че хората се забавлявах и това нещо не го скривах. Доволен от факта, че всичко върви по план и добре беше и Славолюб Мануилов от Общински изпълнителен съвет. Той имаше честа и официално да открие събитието. To je manifestacija koja je 70-ih, 80-ih godina prošlog veka bila maltene u svakom selu svake godine, tako da ovo je nešto što je samo obnovljeno. Ministarstvo za brigu o selu je ove godine raspisalo nekoliko poziva, jedan od tih poziva je bio i Mihovski susret iz sela. Naša opština je konkurisala, mi smo dobili projekat, Ministarstvo za brigu o selu finansira ovaj projekat sa 500.000 dinara, opština Dimitrovgrad sa 100.000 dinara. Ja sam zaista prezadovoljan, bilo je dosta ljudi, takmičili su se ljudi u svim disciplinama koje smo najavili. Imamo takmičenje u gulašu, takmičenje u gađanju glijenih golubova, takmičenje u nadvlačenju konopca i tako dalje, da sad sve ne nabrajam. Bilo je zaista fenomenalno u selu Smilovci i ja se iskreno nadam da će to postati tradicija i da ćemo u narednom periodu održavati što više takvih manifestacija. Без да преувеличаваме, най-добре подредения щанд беше на Лукавица. Общо взето всички от екипа са приготвили по нещо, като имаше освен баници и сладкиши, и сокове, и ракия, вино, ликьори от различни плодове. Въпреки че на щанда беше подчертано, че организацията им е добра, тъй като нямат кмет, а си имат кметица, Дана Димитров скромно твърди, че хармонията и съгласието са важни за всяка екипна работа. Zadovoljni smo i želim da se zahvalim i organizaciji, a najviše meštanima sela Lukavice koji su stvarno jednoglasno prihvatili koji kvo možda napravi, koji kvo će ponese. Stvarno smo organizovano pošli, što me mnogo raduje. Jer do sad ne se održavalo, pre se održavalo malko na drugi način, ali sad će počinjemo i ćev mi je što, drago mi je da se počnemo družimo, jer nismo se zatvorili i ništa ne čujemo, ni vidimo, ni ozbiljno. Mnogo mi je drago. Što se tiče gulaša, ko je majstor? Nacko je gulaš pravi, a ima pomoćnici, ali on je glavan. Ima li neki tajni sastojak? Ne, divo ni dadoše, sad mi ne mislimo divo da stavljamo, jer te što davaju samo mesoto, a oni dadoše i divo. Kako se, znači, sprema se i od divljeg i od... Ne, ujedno, zajedno. Zajedno. U domaće meso i divlje se stavlja. Dobro. Tako. Znači, to je to. Kažite mi šta očekujete? Možda na Pa očekujemo pobedu, svak koji se bori, on se bori za pobedu. Bilo bi
lažovno da kažem da se ne borimo da pobedimo, jer trudili smo se da pobedimo. Do sad jeste, u Konopa smo pobedili, u Kamik smo pobedili, sad ćemo u Džakat. Komentari su da predsjednik mesne zajednice kad je žena veća organizacija. Pa zahvaljujem se što me slušaju. Može li така? Može, dogovoreno. Това inače ne može. Bez slogu nema ništa. Ni da je žena, ni da je muž, ako nema sloga i dogovor, ništa nema. Единственото состезание което се проведе крај Смиловските езера беше стрелба по глинени гълъби. Најпрецизен в тази дисциплина беше Ивица Иванков од Желјуша. Освен състезанието в приготвянето на гулаш, представители на местните общности имаха възможност да премерят сили и в интересни спортни игри, които са популярни в селата от древни времена. Хвърляне на камък от рамото, търпане на въже, тичане в чувал. Един от най-малките участници, Велико Стоянов, сериозно бе приел задачата да се състезава за лукавица. Pa ide dobro, takmičio sam se u skakanju u džaku i iskreno isto kao očekivano nije prvo mesto, ali šta da se radi. U šta ste sve pobedili vaša ekipa? Pa pobedili smo u skakanju u džaku, moja sestra je dobila prvo mesto i ja sam treći. Много доволен од организацијата, кмета на Смиловци Слободан Колев, като домакин, уважи всички учасници и посетители на меропријатието. Manifestaciju smo zadovoljni, fenomenalno za sada, protiče dobro, sve je interesantno u nekom smislu, bilo je sportskih takmičenja, imamo još takmičenja u gulašu, posle oko 15 časova da je proglašenje pobednika i tako. Šta mislite da će ova manifestacija da zaživi? Pa ja mislim da hoće, ako ne sledeće godine ovde u neko drugo selo na opštini, na teritoriji opštine Dimitrovgrad. Koja po vama mesna zajednica se najbolje pokazala do sada? Lukavica je najbolja, najbolji štand imaju и najbolje su se pokazali и u sportu и u sve. Много души смятат, че веселба без гойнчани няма. Така беше и този път в Смиловските градини, където отборът на Гойндол от самото начало заложи на специални подправки. Ljubiša Takov ni otkriva i tajната на добрата организация. Pa jeste, evo organizovali smo da podržimo manifestaciju koliko smo mogli. Mislim da osvojili smo drugo mesto u nadvlačenju konopca, u skakanju džakom isto drugo mesto i nadam se da će gulaš да bude prvo mesto. Всички, които бяха в село Смиловци, било като посетители, било като участници в събитието Михольски срещи на селата, се страхуваха от обявения дъжд, но както кажат нашенци, времето ни послужи и всичко мина както трябва. Но все пак да си признаем, че най-голям интерес предизвика състезанието в приготвянето на гулаш. И разбира се, всички имаха някаква тайна рецепта и всички очакваха
победа. Стара смиловчанка, стара готвачка, денеска правиш гулаш. Кво е тајната на добриот гулаш? Љубов да уложиш, ништа друго. Љубов и потребен, месо и тоа е најболje што може да буде. А месото од кое? Това не знам, какво су ми дали, това е. Има и такова печурче шампиньони, малко. И ова има вргањ, сушен. Подправче, има чубрика, има пипер црн, има љута шушпа, има ловров лист. Све, од све има. Вегетица, сол. А док се готви по една речија може? О, може ко да не. Това е најпрво и најубаво. Па мора да има и това, ко онака. Това е гориво за прво за готвачатога. Волја. Еден од најуредени штандове тука Лукавица, свака част. Кво се готви са тука? Готви се гулаш, имамо два врсти гулаш, не две врсти, мислим. Исти гулашот, али смо се договорили за помоćно особје, помоćно особје за нас смо си. Ние смо дошли с цел да се такмичимо, не се такмичимо, значи да будемо учесници, па кој победи, нек победи, али имамо за сви, организовали смо и штанд, има едење за сви, пиење за сви и така. Сега гледам твојот поблед, неговиот подцрвен гулаш. Неговиот е запржен, мојот не е. А не е, значи това е тајна. Да. Па кај ќе се види кој е боли? Па кога запржим и ја. А кво све има на масата тука? Тука има много работа. Јас се баш ќе ви пробам много работи. Све су старисти работе, колачи и старисти, кои су спремени и погаче, и салчици, и све има тут, не се разбирам. И каченак, и проја, мрузница по нашински. А у кво е тајната на добриот гулаш? Ајде, кој ќе прва? Ајде сад има. А, тоа тајна се не казуе. Ка се проба, тега ќе се види дали е добар. Истото. Свак се има своју тајну. Кажу да ви е толку добар гулаш да ви и полиција чува тука. А, истина е, истина е. Па пази като да не лапно. Мина еднога 3 милицајца треба да има, иначе крај. Не може се упазимо. Добро, у чему е тајна добро гулаш? Ќурка мора да меша, иначе ништа не става. Домачно си е пресеќо, не смо се кави ништа да турамо друго и така. Правче? Подправче, секој кој мине тури по нешто и мислим че смо го згодили. Очекувате ли победа? Нормално. Све осим победу ќе буде фушерација. Имате подршку из Горњу Банју или? Наравно. Редовно се чуемо. Насред баш главниот зачин, он е рекол кој ќе буде. Бошко, да не кажемо кој ќе, знаете се те. Највеќа месна заедница Живљуша и ви сте овде на сусретима село у Смиловци, спремате гулаш. У чему е тајна добро гулаш? Главни кувар зна тајну. Јас сум само асистент. Шта се све нашло у ово котле? Нашло се свинско месо, месо дивљачи, разни зачини, мало вине и тоа е тоа. И ево, овде горе негде у ќошку испод цркве, не знам дали случајно или намерно екипа Гоиндола. Испод ќошка. Испод ќошка, да. И ево, у чему е тајна вашeg добро гулаша кој очекувате да победи? Не, ода е нормално. А очекувате победа? Па, наравно. Шта смо све ставили у ово котленце? Све свашта, нешто. Не одем. Докато чакахме гулашът да се зареди хубаво и журито да избере највкуснија, посетихме изложбата на стари фотографии в Дома на културата в самиот центар на селото. Като цяло изложбата беше најинтересна за тези, които са от този крај, а това ни потвърди и Иванка Петров, чието моминско фамилно име е Гргов. Pa ja sam rodom iz ovog sela, u stvari ne ja, nego moj otac je i to je prvi i osnovni razlog što sam došla ovde da vidim ovu izložbu, da vidim meštane ovog sela, da provedem ovaj dan sa njima u druženju. A što se tiče same izložbe, pa lepa je. Interesantno, navodno to je prvi put, pa onda očekujemo da će biti sledeće godine još bolje. Ima lepih fotografija. Jeste prepoznali nekog? Jesam. Rođeni deda mi je tu na slici i iz familije imam još nekoliko rođaka. Засекохме още един, макар на 50% Смиловчан. Кмета на Цариброд Владица Димитров.
Море, јас сум скоро па сасим смиловчанин, затоа што по мајци jesam из Трнских Одроваc, али тамо стварно немамо ништа. Као дете сам се овде игрao и практично се и осеќам да сум смиловчанин. На крају крајeva обновио сум стару куќу, вратио се овде и што се тиче ове манифестације, па како е прва година и први пут се дешава у нашем селу, јас сум задоволен кад видим кој број људи е овде. Надам се ćemo moći i sledeće i svake druge godine da organizujemo ovakve Miholjske susrete sela i da probamo da ljude iz ovog kraja, iz Zabrđa, nekako okupimo, da se sretnu, da se vide. Ove godine 15 kuća je već obnovljeno u ovom selu, tako da se nadam da za sela postoji neka perspektiva u narednom периоду. Когато става дума за гулаша, дојде и време за истината. Уважаемото и компетентното жури имаше взискателна задача. Но все пак победителя можеше да е само един. Шампион все пак стана Гојндул, което зарадва и кметицата им. Jesmo, očekivali smo nagradu. Sledeće godine očekujemo da se održi kod nas u Goјndulu. Nagrada je, izvanredan je bio gulaš, tako da i nagrada je zaslužena po nama. Ima neki tajni sastojak? Ne, to je standardno, znači... Ko je spremao? Naš kuvar Nenad. Спокойно можем да кажем, че срещите на селата събудиха много емоции. Някои си спомниха и за някои стари и вече неповторими времена. Ма тоа е посечака Беломо, знаеш, туе кај идемо во основното училиште, така имаше игранче у дома, па ред работе, продавнице, крчма работеше, сега после 3 години сега да видим тоа. Имаше ли девојчета? У девојче имаше коџа, а сега не знам, некоја баба сако има за нас. А речија има? Нема пиво. Речију не пиемо, пошто возимо. В края на събитието, посетителите, участниците и всички присъстващи можеха да опитат специалитетите, които се къкриха в котленките, както и яхнията, специалитет от овнешко месо, което се готвеше в казан цял ден. Тук е мястото да похвалим и организацията и хората от спортно-туристическия център Цариброд, които старателно цял ден се грижеха всичко да бъде както трябва и всички участници и посетители да бъдат доволни. Наявеният дъжд все пак, въпреки и в лека форма, след обедните часове пристигна и до Смиловското небе. Но михольските срещи на селата вече беха към своя край. А на всички нас, позволявам си да кажа, остана един незабравим спомен. Хубаво и с емоция прекаран в Смиловските градини ден. И така, както казват нашите стари, до година, до амина, до някои нови срещи, някое друго царибродско село. А до тогава ни остават спомените.